Инвестиционната програма на община Казанлък е в размер на около 5 милиона лева. Те ще бъдат вложени в една или друга дейност на общината през 2018 година. Няколко са акцентите в нея. Сред тях са реализацията на проекта Интегриран градски транспорт в град Казанлък, чиято стойност е 3 милиона 690 хиляди лева, рекултивация на старото депо в местността Каракос, изграждане на канализация в квартал Цанко Минков, реконструкция на междублоково пространство в жилищен комплекс Изток между блокове 46 и 60, изграждане на кръгово кръстовище на булевард Александър Батенберг на кръстовището с ромския квартал, ремонт на подлеза на гарата, реконструкция на фасадата на общинска библиотека Искра. Сериозни средства се влагат и в така наречената образователна инфраструктура. Бих искал да отлича и сериозните средства, които се влагат в тъй наречената образователна инфраструктура. Това са детски градини, училища и яслени заведения. Най-големите от тях са около 1 милион ще бъде вложен в пълната реконструкция на най-голямото училище в град Казанлък, Антим I. Освен това са заложени цялостно довършване на 3 детски градини в град Казанлък и на 5 броя училища в населените места. Напоследък прокуратурата атакува наредбите на общинските съвети в цялата страна и това в известен смисъл забавя работата на местните парламенти, а и е свързано с немалко средства, коментира Николай Златанов. Както написах в писмените си становища до окръжна прокуратура в Стара Загора, считам, че както прокуратурата, така и общинските съвети защитаваме обществения интерес. И в този смисъл прокуратурата не би трябвало да внася протести срещу нашите наредби в съда, а би следвало да използва правомощията си да ни предупреди, че част от нормите в някои от наредбите са остарели, че следва да бъдат актуализирани, че не отговарят на някои от новоприетите закони, да ни дадат срок ние да решим дали ще се съгласим и да си ги променим сами, и ако ние възразим, че смятаме, че са напълно законни, едва тогава да влизат в съда. В този смисъл, като член на контролния съвет на Националното сдружение на общините в Република България, а другото на Асоциацията на председателите на общински съвети, в които аз съм, в което аз съм член на контролната комисия, предстои среща с Върховна прокуратура, за да обсъдим точно този въпрос. Защото се наявиха едни недобросъвестни колеги, които се възползват от обжалване на актовете на общинските съвети, присъединяват се по делата и само в община Димитровград, доколкото си спомням, колежката ме информирала, че имат около 10 отменени акта. Ако имаш 10 акта и разходите по тях са около 600 лева, това означава, че от нейния бюджет са излезнали 6000 лева само за дела, в които прокуратурата атакува актовете на общинските съвети. Още един път смятам, че ние сме от едната страна на барикадата.